това си беше офроуд направо. Бас и дути. Чай. Ти. Просто е бас и цирка, брач. Абе, давай, ама, казвай нататък, как е човек, че... Нататък има на уши дърти места. Да, е, има едно много лошо първото, където да. Минахме такива на уча. Оттам идват. Идват. Да, там до такова. Много преди троица там, на село. Аха. Там било така, на разведено, ама сигурно е като тук не е много дълго. Ще го беше много зле. Там беше ад първото. Е, момчета, какво ви кажа? Те от тази страна дръжте, ако искате това го минете. За следващото не знам как го минем. Следващото по средата. По средата го цепи. Да. Е, то е по-дълбок. Идва ти на вратите и е така. Давай да пуснем. Да. Това до кога е врати? Докато има червената точка. Да. Не, каквото видиш, брат, ви. Не, истина просто. После ще го пуснеш да продължи ли? Да, бе. А чува ли се говор, какво си говорил? Да. А? Да, бе. Пълна изродия. Дами и господа, прибира ли от златите? Офроуд магари. Значи биска сега ще го даваме лекичко, спираме си, оглеждаме обстановка, това и това. Баси, лудницата.